Служебният министър на енергетиката Владимир Малинов ще присъства днес на първата доставка на природен газ за България, която ще се осъществи през новия терминал за втечнен газ в Александрополис. Търговската експлоатация на съоръжението е факт от 1 октомври, а страната ни е собственик на 20% от проекта, който диверсифицира доставките на синьото гориво не само за страната ни, но и за цялата Югоизточна и Централна Европа. Държавната газова компания Булгаргаз има резервиран капацитет от 1 милиард кубически метра годишно за 10 години напред на терминала, а първата доставка ще е именно днес. Булгаргаз обяви търгове за доставки на още 4 танкера, като се предвижда по един товарен танкер на месец от ноември до февруари до година в следващата 2025 година. Втечненият природен газ ще е част от енергийния микс и ще гарантира сигурността на газовите доставки за предстоящия зимен сезон. Съоръжението с най-съвременна технология е и с максимален капацитет за регазификация от 5,5 милиарда кубически метра годишно. 14 гръцки и международни компании участват в проекта с търговска цел, ангажирали са почти целия капацитет на терминала поне до 2030 година. Терминалът е свързан с газопреносната система на Гърция, а оттам и с връзката Гърция-България. Доставки могат да бъдат осъществявани за България, Румъния, Северна Македония, Сърбия, Молдова и Украина на изток, както и за Унгария и Словения на запад. А решението от 2020 година България и Булгартрансгаз да станат акционери с 20% дял е стратегическо, твърдят още от Министерството на енергетиката.